Здравейте, всички ме гледате. Аз съм Dark Master и това е моето второ видео на Special Forces Graph. Забелязах, че в предишното видео бях думата граф. Заглавието, съжалявам, този клип не може да бъде така. Сега нека се включим. Гадния рекорд. Този път ще играя на Castle, но с не, играя на Desert. Оригиналния мап в CSGO. Ще бъда пак Талибан. Както видите, тих съм. Бие го този. Та има още един. С пистолет, че ги пръскам. Така трябва да има още един. Няма го. Ето ги. Те не могат. Шарка мъртъв. Хантара мъртъв и ние победихме. Ако не говоря, да знаете, съсредоточен. На едно красо. На едно красо. Това е много. Никога как си го купя, аз пак ще умра, нали? Нека да ти връща цялата кръв. Дами и господа, аз успях. Защо нищо не виждам? Къде се намирам? Виждам светлина. Дами и господа, намерили сме пътя за навлизане. Запор. Дами и господа. Отлично. Вие, че ме убил. Кой сте вие? Кой сте вие? Се обърках пътя. Кой сте пинал? Ходи там, те са мои, бе. Кой сте вие, бе? Кой сте вие, бе? Та-та-та-та-та. И тук ги избихме. Сега мисля, че ако познавам по-добре, аз го познавам. Да, там има една бака. Майтинче! Какво правиш? Като много. Май не искаш.
Ми вибира телефона. Само някой да не ми пише. Теля. Майка! Аз съм полезен като голибей. Сега да си прескачам страни. И... Така... Това клип ще го кръстя АК-47 плеер 2016. Да. Нова година почва. Стягайте се. Правете желания. Владете АК-тата и започвате да пукате. Е така. Сега гледайте. Не може да писа. Тя да стоим. Не се бута, бе. Не се бута, Мишко. Той толкова ли е слаб? И той има нов фешън панталонки, бе. Откъде си ги купя, а? Зарата за 5 ля. Абе, стига ми пишете, бе. Сега сетите ми пишат. Не вижте ли просто тези оранжеви панталонки са от зарата за 5 ля, аз ви казвам. 100%. Дам че да. Къде са тия хора? Какво става тук, бе? Какво става тук, бе? Къде са тия хора, бе? Право нашия нос тук, бе! Чакай, ма. Този съм аз. Чакай го видим. Тук. Чакай малко. Не, честно. Ти си аз. Вижте го. Така и гледам аз. В момента. Вижте му яките бицари. Яките бицари. Яките бицари. Много са яки. Яките бицари. Бицари. А! А стига, бе! Остави! Клас, пак нещо.
Парите ми от 15 000 не бъдат. Знаеш, като съм их 15 000. Сега мисля, че ще е добра игра. Не знам, ако искате още такива видеа, пишете. Аз бях Dark Master и до скоро!